Бъдете с мен всеки ден. Интересните теми не са проблем. С усмивка ще стопля вашия ден. Очаквам ви всеки делничен ден. Здравейте, аз съм Роси Русева. Както всяка сутрин на живо в 9:15 сме заедно. Както всеки делничен ден. Обещала съм ви цялата седмица да бъде различна, с много разнообразни теми, интересни гости, но днес отново ще се опитам да бъда полезна, ако трябва да си даваме и безплатни съвети, ако имате нужда от някаква по-дълбока информация или пък ако имате каквито и да е било въпроси, непрекъснато ще изписваме на екрана нашите телефони, за да може да се включите 0889 4803 или 0889 4805. Не се притеснявайте. Кое е най-хубавото в такива обаждания? Те са анонимни. Ние не ви виждаме. Ако искате, не се притеснявайте и не се представяйте, защото темата е малко деликатна. Въпреки че тя е заляла България, а може би и света, все пак днес ще си говорим откровенно за алкохолната зависимост или откровенно за алкохолизма, както го наричаме. Защо откровенно? Защото ще ми гостува лекар, който по тази тема може много да говори, да ви бъде полезен и да отговори и на ваши лични въпроси, ако се включите с телефонно обаждане. Но ще ми бъде гост един много специален човек. Един мой вече приятел, който е артист, който е много известен певец в чужбина, в България. И аз просто не само се възхищавам, аз се притеснявам от това, че той е готов да разголи душата си и да сподели всичко с нас. Но, подготвих ли ви за темата? Казвам, добър ден, добре дошъл най-напред на доктора. Ние в България имаме винаги притеснение, уважение към медицинското съсловие. Доктор Иван Добринов, Здравейте. Психиатър, който е отделението на психиатрична болница Раднево за алкохолна и наркотична зависимост. Правилно ли го казах? Правилно. Да, можете да кажете здравейте и на зрителите, защото всички доктори сме ваши, може би, бъдещи пациенти, кой знае. Добро утро. Да, разчитам така да отговорите на всички мои въпроси, да ни разкажете така по-човешки, не на медицински език, а на по-достъпен като за нас и все пак да светнете камбаната на родители, на приятели, защото темата е много сериозна. И казвам, добър ден, добре дошъл на приятеля, на баритона, големия оперен певец, господин Людмил Кунчев, България-Германия. Добре дошъл. Добре заварил, благодаря за поканата. Добро утро на всички зрители на Канал 3 и особено благодарност на тебе, Роси, тъй като темата е изключително актуална и с най-голямо удоволствие и радост бих казал, че имаме този форум и възможност да говорим по нея. Добро утро. Господа, и двамата да ви предупредя, от време на време ще прекъсвам. Имам прекрасни записи от твоя личен архив, разбира се, който вече става мой. Ще пускам твои изпълнения. Мисля, че повече са в Германия. Да, почти всички тези, сещаш, които видя, притежавате, са от Германия. Има и такива, които са от България, архивни записи и прочее. Преди да започнем с сериозната тема, искам да кажа на зрителите, че ти си тук не само като посланник на добра воля, не само като един доброволец, който иска да помогне да се изгради една по-стройностна система за спасяване, за лечение. Ти тук и репетираш, така започваш тези дни, в кои спектакли в София, да знам, да очакват зрителите да ти направя аз една лека колегиална реклама. В началото на септември започват репетиции на операта Тоска в Софийска опера, постановка на професор Карталов. И паралелно с това подготовка и продължение на Пръстена на Нибелунгите е едно изключително начинание на Софийска опера, за което тя заслужава респект и уважение. Операта Зигфрид на Вагнер, където ще бъде Алберих. Това е някъде около Коледа, предполагам. Да сме готови да те гледаме. Мисля, че премиерата на Тоска ще бъде през месец ноември. И така, Людмиле,
Господин Кунчев, приготви се, защото след малко ще задавам и малко неудобни въпроси, но ти си седал и така искрено споделяш, че аз самата се чувствам леко неловко, признавам си. Но, докторе, вие знаете ли, че ние сме почти много близки с Людмил, защото той е от Маноле. Едно, да казват село, но според мен квартал на Пловдив. Село е. Село ли? А още ли е село? Село е. Не се е намерил някой Едно община. гордо село. Да. Той е завършил Пловдивско музикално училище. Може би някъде сме се засичали по забави. Не знам. Не сме танцували заедно по Нова година никъде, но Пловдив е малък град сравнително. И виж как се събрахме след толкова години с теб в София. А доктор Добринов, психиатър, все пак то звучи много обширно като понятие, но аз знам, че вие все пак сте се съсредоточили и вашата специализация върху алкохолна и наркотична зависимост. То не е точно специализация. В България за момента няма субспециалност зависимости, но от 10 години работя в такова отделение. В момента съм началник отделение. А специализацията ви е психиатрия? Психиатрия, да. Специалност по психиатрия. Но то много така обстойно звучи. Аз да попитам, Раднево е една от известните психиатрични клиники. Как правилно се казва? Най-голямата държавна психиатрична болница в България. Така. И с много богата история. Малко хора знаят подробности от историята на болницата, но на времето хората там, специалистите там са създали наистина уникален модел за лечение и рехабилитация. За разлика от повечето болници, в Радневската болница се набляга на психосоциалната рехабилитация. Тоест се преливат чисто медицинските с психологични и социални интервенции, което е уникално за България. Това се прави на много малки места. Колко такива болници има в България общо взето? Сега психиатрични болници или рехабилитационни? Нещата са малко по-различни. Психиатрични и където да има, да речем, отделение за зависими. Специализираната болница за зависимости е в Суходол. Доколкото знам, тя има стационар с 40 легла. И това е в България? Това е специализираната болница, иначе отделения, в които приемат зависими, има в доста болници, но тясно специализирани почти няма. При нас в Раднево, доколкото аз тук си имам една брошурка ваша и ме беше много любопитна. Зависимостта като болест, мотивизация, взаимопомощ и така нататък. Откъде темата ме развълнува по принцип? Не знам дали вие като лекар може би сте чели и учили. Ние като хора на добра възраст с Людмил имаме наблюдение, но така, като че ли българския народ, нашата нация обича да пива. Алкохол винаги присъства. Още като се сетим за дядо Либен, българи от старо време, за онази студена ракийка, която... Където и да заговорим, да пипнем най-старата литература, се говори за винцето, задължително присъства, дори на хайдушката трапеза. Така че, според мен, имаме си леко афинитет. Но от кои години, доктор, вие кажете, било ли е така преди 9-ти? Говорило ли се за много голяма алкохолна зависимост? Така както сега. Защото забелязвам, че дори ученици, доста малки дечица, по детските площадки над вечер едни големи бутилки бирички надигат и им се чудиш. Според мен започва да звучи страшно, въпреки че рано сутрин аз с чувство за хумор го разказвам. Кажете, били ли сме алкохолизирана нация на времето и сега как сме? Значи аз мисля, че не толкова акцента трябва да бъде върху употребата, колкото върху културалните особености, свързани с повишения риск и второ с възможностите за лечение, когато човек развие проблем. Около между 3 и 5% от населението е зависимо от алкохол. Толкова малко, 3 и 5%. Злоупотребяват обаче над 40%, което е много интересно. Като цяло, наистина възрастовата граница пада. Броят деца, които постъпват в токсикология, се увеличава през последните години. Има статистика, която показва, че жените започват все по-често да злоупотребяват с алкохол. Чакайте сега, вие сте по-млад човек, но това не е ли? Какво значи, че жените започват? Аз съм чувала от края време на бабин ден, как говоря за... Пак преди 9 септември едва ли не, как са се събирали, пивали са си ракийка, което си много сериозен алкохол в крайна сметка. На празници сядат си до мъжете и те по една, по две са си удрели. Или тогава не се обръщало внимание. Сега, като имаме по-знаещи хора като вас, може би научно подхождате към проблема. Значи въпросът е кога употребата води до проблеми.
ако човек употребява малки количества, ако човек е здрав, не приема други медикаменти или няма някакви здравословни или психологични проблеми, той може да употребява малки количества, без това да води до някакви сериозни последствия. Аз само да попитам, Людмил Кунчев, ти си завършил музикално училище в Пловдив. Говорили сме, че такива елитни гимназии, където са творчески личности от малки, обикновено те винаги са няколко крачки напред в своето развитие. Говорим, по-рано започват да се заглеждат по момиченца и момченца, после начетени, интелигентни, разбира се, но винаги сме се говорили, че по бригадите, тъй при нас студентските бригади Витес много се злоупотребяваше. Ти нямаш ли такъв поглед по-отрано да се пиваше в тези училища, както сега говорим за ученическа възраст? Аз искам само да подкрепя доктор Добринов в един аспект, който е много важен. Не алкохола като такъв, а начина на употреба е този, който е индикатор за злоупотреба и зависимост. По бригади си беше весело, ние бяхме темпераментни хора, но ексесивно пиене. Това ще рече ексесивно? Това означава в големи количества, много масово и прочее. Рядко има. Що се отнася до мен? Аз бях един от тези... времената наистина са се променили, да. Що се отнася до мен, по това време аз не употребявах нито глътка алкохол и до сега не пуша цигари. Само нещо да те питам, извинявай. Като си бил, ти имаш хубав стаж и в Софийската опера, в Германия с конкурса те взели как или те са те харесали? В Германия бях поканен. Покани ме големия немски режисьор Фелзенщайн, с когото почти 20 години бяхме сътрудници. Ама ти невероятен талант трябва да си бил да те забележат, да те поканят и няма връзки. Нали знаеш сега как вървят нещата? Не в никакъв случай. Дори поводът, по който отидох на специализация в Виена, беше от великолепната българска певица и голям сърцат човек Маргарита Лилова. Ти се докосвал и с Гена Димитрова си бил... Светла и памет. Да. Да, с щастлив Гена човек си, може би, или достатъчно талантлив, за да те събере съдбата с тях? Не мога да кажа, Роси, дали точно таланта. Мисля, че това... И мисля, че първо, че няма случайности. Мисля, че това е едно съчетание от много прости неща. Да. Това е една потребност. Било пеене, било желание да лети или нещо от този род. Една потребност, която човек по определен начин следва, задоволява от една ценностна система. Аз имам прекрасни родители. Вижте, преди за разговора исках само едно нещо да те попитам, да си го кажем откровено. Много често в театъра, да не ти кажа 90% мои колеги, винаги преди спектакъл, доктора, сега това ще бъде интересно и за вас, доктор Добринов, преди спектакъл, преди репетиции, винаги, как беше, удрям по едно. За кураж. Не, по-скоро за да се разкрепостиш, за да покажеш таланта си. Чувстват се окрилени. Между другото, аз съм си подчертала някои неща и ще спомена. Вие точно това казвате, че понякога това е стремеж към подражание, бягство от скука, чувство за неразбиране, желание да избягаш от проблема, протест, любопитство, но потребата на алкохол по някакъв начин не разкрепостява, като че ли ти дава криле ли беше, нещо спомена. Имаш ли такива наблюдения тук колеги и в Германия колеги, които... Нали, това не е зависимост, но по едно малко заблесък в очите, казвахме ние. Бих искал да... Няма да казваме имена, няма да споменаваме. Не, в никакъв случай от пиетет и етичност няма да говорим конкретно и личностно. Има колеги, които чрез алкохола преодоляват, да речем, сценичната треска и страха от сцена. Имаме обаждане по телефона, след което ще продължим. Прощавай. Ало, добър ден, чуваме ви. Ало, здравейте, извинявайте, че прекъсвам господин Кунчев. Малко по-силно, може ли? Да, разбира се, извинявам се, че прекъсвам господин Кунчев на най-интересното място от неговия разказ, но имам въпрос към доктора. Какви хора засяга алкохолизма и от каква социална прослойка предимно са те? Този въпрос респективно го свързвам с на каква възраст се намали употребата на алкохол сред младите хора. Добре, благодаря. Наистина много
сериозен въпрос. Ще чуем отговора първо на доктор Добринов. Първо на втория въпрос. Според статистиката... За възрастовата граница. Децата започват да експериментират обикновено на възраст около 12 години и половина. Пубертета по принцип е времето, когато детето обича да експериментира. Господи. И въпрос на късмет е с какво ще започне тези експерименти. Тъй като алкохол е общо достъпен, в България контрол почти няма върху продажбата и разпространението. Всъщност децата много лесно могат да си набавят 12 години. 12 години. Докторе, вие тук в тази студия за зависимостта като болест пишете, че алкохола уврежда и органи. Ами на 12 години и половината... Категорично за децата това нещо е опасно. По отношение на това какви хора засяга, въпреки предразсъдъците, които съществуват... Ще рече дамата нещо за социални... Значи, Кои професии, може би? Доказано е, че има професии с повишен риск, но като цяло, като всяка друга болест, зависимостта може да засегне абсолютно всеки човек. Това не зависи от финансовото състояние, от образованието, от културата, от характера, от тези фактори. Но аз като артист да попитам. Чувала съм, че лекарите също е много рисков Рисковите фактори да, вашата в професия. медицинската професия това са най-вече високия стрес. Също така лекарите имат рецепти, с които могат да се изписват медикаменти, част от тях психоактивни. Известно ме за американски програми, които работят специално с медицински служители, точно като високо рискова група. Аз даже предлагам по-подробно след това да разкажете, защото ми казахте, че има и някъде някои заводи, където произвеждат алкохол и там също е опасно. По-подробно ще ми разкажете. Само да си довършиш мисълта за пиването, защото съм подготвила едно хубаво твое изпълнение, за да поздравя зрителите и все пак. Кажи ми, масово наблюдава ли се и в чужбина това или само в България? Категорично да. Това е световен проблем. Разбира се, всяка страна, всяка народност има своя специфика, обичай и народопсихология и от това зависи някои специфични страни. Но проблема зависимост, проблема алкохолна зависимост, наркотична е световен проблем. Само да подкрепя доктор Добринов и въпросът е, между другото, много умен. Всички социални групи са представени независимо от образование, имуществено състояние, материално състояние, култура и т.н. Пак имаме зрител на телефона. Да. Ало, добър ден, чувам ви. Ало, добър ден. От Видин се обаждам. От Видин? Да. Да? Съпругът ми е алкохолик. От доста време е така. Ходихме с него по комунии. Бяхме във Враца, там в психиатричното отделение. Малко трудно се лекува той. Просто няма достатъчно воля. Искам да попитам, ако знае доктора някакво лекарство, което да може да му даде воля ли нещо такова, да може да спре алкохола. Доколкото разбрах, има такива лекарства, но защото той започна да шизофренира. Когато е в алкохолно състояние, той говори несвързани неща вижда там видения, нещо такова. Нещо да ми каже доктора за това. Той сега ще ви отговори в ефир. А вие, ако искате, запишете си телефона, сега ще ви го дадат нашите оператори на доктора, ако трябва по-подробно да си говорите, да ви даде съвети, защото конкретно лекарство име не може да кажете, то ще прозвучи като реклама. Благодаря ви за обаждането и много успех ви желая. Стават чудеса. Едно такова чудо е и моя гост, в крайна сметка, Людмил Кунчев. Докторе... Аз благодаря за този въпрос, тъй като той засяга една изключително важна тема. Лечението на зависимостта е комплексно. Значи няма медикамент, който сам по себе си, даден тайно в храната или питието, да излекува един зависим. Лечението включва много етапи. Лечението е индивидуално, изисква точен план. И трябва да вървим по конкретните стъпки. Различните случаи си имат различни етапи. Не само случаи, един и същи човек в различните етапи на болестта получава различни интервенции. Аз се надявам госпожата да се свърже с вас по телефона, за да й бъдете абсолютно полезен. Има още един зрител. Ало, чуваме ви? Все пак ти пожела да питам. Да. Ало? Да, чуваме ви. Ало? Да, слушаме ви. Добър ден. Добър ден. Моля да ви попитам, доктора. Моят съпруг е зависим, тъй като е болен от силикоза. Тъй като алкохола
разширява кръвоносните съдове и той стана зависим, си попива по-малко. Как може да се излекува, тъй като силикозата трябва да се разширяват кръвоносните съдове, за да може да диша. Има ли възможност да се освободи от тази алкохолна зависимост? Благодаря ви предварително. Аз и вас ще ви посъветвам да запишете телефона за по-конкретни разговори. Значи, по отношение на силикозата, аз не смятам, че лечението трябва да бъде с алкохол. Моята препоръка е да потърси специалист, пулмолог, който е експерт в това. Какъв специалист? Пулмолог. Пулмолог, който се занимава с белодробните заболявания и всъщност той да назначи конкретно лечение. Алкохолът в случая може да бъде временно решение, но в дългосрочен план това е изключително опасно, тъй като самия алкохол води до срив в имунитета. Ако човека има и други белодробни заболявания, това... Ако вече е късно и той не иска да се откаже и е свикнал прекалено много с... Значи решението за лечение психиатър е много индивидуално, но категорично е добре да се консултира, да се направи оценка докъде се задълбочили нещата по отношение на алкохола, има ли или няма оформена зависимост. Ясно. И категорично вариантите, начините за лечение на болести не са с алкохол. Нека да поздравя зрителите с едно изпълнение на моя гост, на Людмил Кунчев. Той още не ни е споменал за своите проблеми, които аз просто съм убедена, че никога повече няма да се върнат, въпреки че и двамата ми гости, и доктора, и Кунчев, казват, че няма излекуван алкохолик. Абсолютно винаги съществува тази опасност. А вие, ако искате някакъв въпрос да зададете, съвет да получите, обаждайте се на телефоните. Не се притеснявайте, знам, че е трудно да се говори за това, но когато е анонимно е къде е по-лесно. А сега забравете проблемите и се потопете в света на музиката. Ja, ihr Reichen könnt euch laben, wird die nichts zu essen haben. Nage Nacht die ganze Woche, 7 Tag an einem Knochen. Rallalala, rallalala, Ungar ist der beste Koch. Ralala, rallalala, Ungar ist der beste Koch. Ja, er kocht schon gut, sofern kommandieren tut. Allein, was nützt der Kommandeur, wenn euch ihm doch die Zubehör? Rallalala, rallalala, Kümmel ist mein Leiblicher. Ralala, rallalala, das haben sie beschert. Spektakelt mir doch im Haus und reinakelt aus schlaflichen Haus. Das tolle Tier im Magen hier, das wendet so, das glaube mir. Ralala, Hunger ist ein tolles Tier. Ralala, ralala, weißt du, Platz, das blaue Meer. So, das tolle Tier, es ist wohl schier, stark und gezecht, das glaube mir. Ja, es war heute ein heiterer Tag, hast du dich auch lieb bei? Ach, geh, du weißt nicht, wie heute ich bin zur Zeit gekommen. So sehen wir, wenn's beliebt, was es für solche Spaßen gibt. Höchst einfach ist das Speiseregister. Der Hagenschmaus zum Henkel ist dir. Kellerleer, und die Beutel ist gar nicht Ralala, ralala, lustig, gut, ganz wie auch noch da, bringen wir von Gloria.
все пак материалът е прекрасен, но ти играеш великолепно подпинал заедно със своята колежка. Това е Хензел и Гретел. Сега, деликатна е темата. Казваш, че наистина е имал момент, когато си бил в Германия, на върха на славата си и вече си усещал, че трябва да пинеш, за да се чувстваш комфортно. Почти не минаваш без това. Така ли е било? Аз се опитвам... Не съвсем, Роси. Алкохола играе роля в живота ми. Аз се идентифицирам с това, че съм алкохолно болен. Не го крия, не се срамувам и нямам проблем да говоря за това. Не всеки тръгва по различен начин. Ти точно така. Влюбен нещастно, да речем. Няма да коментираме. Щастливо влюбен. Добре. При една раздяла с тогавашната ми приятелка и настояща моя съпруга. За първи път употребих алкохол, което беше в едно състояние, в което човек така е загубен, когато човек не е в и със себе си, но от това не е станал алкохолик. Добре, но ти си бил в Германия и си ми разказвал, че вече изявен певец те е поканил лекар, приятел или познат. Не се ли почувства обиден? Той ще ти каже, ти си зависим от алкохола, ела. В никакъв случай аз съм благодарен. Нещо повече. В този случай преживях нещо, което искам да разкажа на зрителите с едно изречение. Зрител на телефона, нека да чуем, да не би този, който го прекъснахме, да е. Ало, здравейте! Ало? Да, чуваме ви. Обаждам се от Плевен. Да? Казвам си Ваня Йорданова. От 19 години страдам от страхова невроза. Да? Знам, че предаването за алкохолиците, но аз съм с такова заболяване и се обръщам към психиатъра. 14-15 години бях ту първа, ту втора, ту трета ме свалиха от пенсионирането и се обръщам към него за помощ. Дойде цяло вкъщи, постоянно идват вкъщи, аз никъде не излизам. От 19 години имам връзка с телевизора, радиото и ако някой дойде при мене. И те ми махнаха и пенсията на всичко отгоре. Нямам пари за лекарства, които ми се полагат за Искам някой да ми помогне да мина наново на ТЕЛК, да мога да си взимам пенсията, да мога да си купувам лекарствата. Нямам дори здравна осигуровка. Мъжа ми е с масивен инфаркт. Няма кой да ни помогне. Госпожо, удобно ли е да си запишете телефона на доктора? Той е стационарен в болницата. Той ще разучи и ще може да ви бъде по-полезен, може би. Благодарим ви за хубавото обаждане. Дано нещо да се случи. Наистина, в България, какво да говорим, ние сме страна на абсурдите, но тъй те прекъсна. Ако искаш да махат ми за реклама и тогава да продължим, защото пък и твоята тема е много чувствителна. Нека да видим реклама, след което ще продължим. Днес говорим откровено за алкохолната зависимост. Мои гости са доктор Добринов, Иван Добринов, който е психиатър и един от тези, които са се докоснали до неприятните драматични мигове на алкохолната зависимост. Големият оперен певец, приятелят Людмил Кунчев. Прекъснахме те, защото имаше и зрители, които искат да се включат, но все пак, може би си щастлив човек, че в Германия си отишъл на преглед и там са те лекували. Отиването на преглед беше свързано с нещо много човешко и много просто. Подлостта на тази болест е, че тя настъпва и се развива без да бъде забелязана нито от носителя, нито от близките. Обикновенно симптомите й биват забелязани много късно. Това касае и наркотичната зависимост, това касае и медикаментозната зависимост. Това касае и случаите, когато много зависимости биват гости в един човек. При мен случаят беше много поучителен и типичен. В къщи съпругата ми забеляза и многократно е ставало въпрос в много човешки, бих казал, задушевен вид. Елемента, че прекаляваш с алкохола, но истинският подтик да предприема нещо дойде отвън. Дойде от един прекрасен професор, с който сме приятели, Зебър, който на неговия 60-ти рожден ден, където бяха много учени, той е медик, много извисени хора, специалисти, най-простичко и човешки ме взе под ръка
И каза: Людмила, би ли ме посетил в моя кабинет тогава и тогава? Как, разбира се, Херман, се казва той. Отидох при него, посрещна ме и ще пресъздам разговора, който беше поначало дълъг, но много кратък в неговата съществена част. Приятелю, и направи една характеристика на моите качества. Ти имаш един проблем. Ти си алкохолно зависим. Ти не си нито неудачник, нито неволеви. Ти просто си болен. Извади една визитна картичка и каза: на този адрес те очаква доктор Шмидт. Когато пожелаеш, си готов. Не ми обещавай, че ще го направиш веднага. Обади се там. Не ми обещавай, че веднага ще престанеш. Обади се там. Понеже аз искам да ми разкажеш и за това, защо си тук, само с няколко думи. Ти бил ли си в Германия, така както по филмите сме гледали? Да, аз, слава Богу, чакай да чукам на дърво, не съм попадала на такива места, но бил си в клиника. Да. Лекува ли се така изолиран от... Бих казал, аз ще употребя термина по-скоро рехабилитация. Лечението, примерно детокса, той трае 7 до 14 дена. А искат ли твоето съгласие в чужбина, за да те затворят там? Нали не можеш да излизаш вечер, да речем? Никой не ме е затворил. А как е? Това е един акт на собствено решение. Добра воля, да. На собствено решение. Има и такива, които биват въдворени. Моят случай въобще не беше такъв. И повечето случаи не са такива. А защо смяташ, че България сме страшно зле в сравнение с немската система? Каква е разликата? Ние не сме виждали там и тук, нали ме разбираш? В България има някои специфични проблеми. Първо, има въпиюща необходимост от откровен, компетентен, непрекъснато течащ разговор на тази тема в общественото пространство. Второ, проблема като отдавна... превенция имаш предвид... Като информация, превенция, знание за болестта, значение на семейната среда на близките и, изключително важно, Роси, в нашата страна би трябвало да има специализирани заведения, в които да има целият цикъл от съветване, интоксикация, детокс, дълга рехабилитация в продължение на месеци от много специалисти. Това е много комплексен проблем. Да. Искам да кажа, че в нашата страна детокса доста често се бърка с рехабилитацията. Чакай сега, какво ще рече детокса и какво ще рече рехабилитация? Ти или доктора? Кой ще каже? Доктор детокс в смисъл да се изчистиш от... Лечението има етапи. Когато рязко спре употребата на алкохол при един зависим, се получават много неприятни и физически, и психични симптоми. Някои от тях са животозастрашаващи, както примерно алкохолният делир, който описа госпожата по телефона. Хубаво е, това е по-скоро чисто делир. Да. Това е състояние, в което човек халюциниран, дезориентиране, буйства и има около 10-20% смъртност. Това състояние. И затова е много важно на този етап, чисто медицинските процедури, човека да спре алкохол, да бъде под постоянен надзор и ако е необходимо да се назначат съответните медикаменти. Добре, ти днес ми подари тази книга "Алкохол, алкохолизъм, медико-биологични и социални измерения", доктор Васил Пеев. Това се оказа, че един от... Той е основател на противоалкохолния сектор в Държавна психиатрична болница. Преди колко години това горе? Това още края на 60-те години е започнал тази дейност. Това е един дълъг процес, който е продължил години. Аз си спомням, между другото, звучи уникално, че в онези години доктор Пеев е писал това. Между другото, много е странно, но ние имаме и родствена връзка, която много ме разчувства и развълнува. Била съм съвсем малка, когато са ме водили там и съм гледала филм, ти представяш ли си, преди да тръгна на училище, доктор Пеев, който, как се казва, мъж на сестрата на майка ми, Свяко се казваше в Стара Загора. От тогава е останало в мен филм, в който показваха в болницата, дали било като лечение на пациенти от алкохолна зависимост, които си въобразяват, че нещо ги лази, защото аз питах паеци, зми. Това е състоянието. И това го показваха на пациентите и аз викам, кино, и като видях, направо сънувах. И после съм чувала от него, вижте, то може би бъркам темите, говореше се, че може да има лекарства, които, пак в такъв филм, които да предизвикат повръщане и отврат от алкохола,
като се даде... Значи, това е било едно течение, Запомнила което ли за съм? онези години е било много модерно. Всъщност това са медикаменти, Доктор които... Пеев тогава... Да, той го е въвел в новаторски. България. Въпросът е, че през последните години се намират някои опасни странични ефекти на този тип лечение. Така И ли? всъщност тези лекарства, които всъщност предизвикват натравяне на организма с ацеталдехид, вече не се употребяват. И няма никакво такова лекарство, което да... Сега, има някои медикаменти, които леко намалят влечението, но основната част от терапията е това, което каза Людмила, което исках да продължа като тема, рехабилитацията. Да. Всъщност тя не е толкова медикаментозна. Лекарствата са като патерица, които известно време човек може да ползва, докато започне да изгражда отново психологичното си и социалното си функциониране. Докато започне да възстановява загубенето или да гради това, от което има нужда и което не е имал до сега. Тоест основната част, най-продължителната част от лечението не е медикаментозна. Медикаментозната част продължава около 2 седмици, това е детокс. Ясно. Много е важно да не се изпусне човека, защото ако не започне психотерапия още към края на детокса, той се възстановява психически и физически, казва аз съм добре, подписва една декларация, че отказва лечение и отива и още на автогарата е мъртво пиян. И започваме цикъла от начало. Людмиле, някога искало ли ти се да пинеш така, сега тия дни, като сядат по празници? Извинявай, че... Провокации има винаги, но това, как което... се сдържаш? Сила на воля? Бих казал, аз стигнах едно ниво, в което не ми е необходимо да употребявам сила и усилия, за да се сдържам. Аз нямам необходимост. Това е разликата отчасти между Сухият се бори да не пие, но има воля, знае, има знания за болестта, развил е един начин на поведение, който може да активира и тогава той реагира, има сили за реакция на съпротива. Следващият етап е да нямаш потребност от алкохол. Може да... В момента, в който излезна от тук, още на бензиностанцията ще видя алкохол, но той не ме провокира. И аз няма да излъжа доктор Добринов, че ще отида си напълни колата с бензин, за да взема бутилка водка. Просто нямам потребност. И това си го постигнал благодарение на тези разговори, хора, които са те... Изключително. Медикаментозната част от всички фактори за излизане от необходимост за пиене има най-последното значение. Първостепенно значение имат факторите, свързани с осъзнаване, доверие, приемане, идентификация с болестта. В терапията това са индивидуалните разговори с индивидуален психотерапевт, груповите разговори, трудотерапия за възвръщане на загубени навици. При мен не беше този случай. Аз бях социализиран, нямах загуба на контакти, нямах социални дефицити. Късмет, живяла си в цивилизована страна тогава. Имаме зрител на телефона, слушам. прощавай. Ало, чуваме ви? Ало, Роси? Да? От Елхово се обаждам. Искам да попитам доктор Добринов, защо е спрян приемът на алкохолици в болницата в Разград? Спрял ли е? Господи, благодарим ви за хубавия въпрос. Да, и искаме да вкараме своя, че нямаме възможност. На този въпрос искам да отговори доктора. Благодаря ви. Благодаря ви. Значи, действително, спрян е приема на алкохоли. Приема на пациенти в болницата въобще е временно спрян. Това е така във връзка с недостига на персонал и финансови проблеми, по които, доколкото ми е известно, в момента се работи както в регионалната здравна инспекция. Имайки само две такива болници в България. Положението наистина е много тежко. Напускат лекари, напускат медицински сестри и всъщност стигнахме до положение, в което не можем да обгрижваме този огромен брой пациенти. Те бяха около 500. Което изисква наистина сериозен ресурс. Докторе, ма пишете, оплаквайте се. Вие нали разбирате, че тези алкохолици са оставени на свобода, те изнасилват, те убиват, те вече... Значи, по принцип, ако не навременно оказаната помощ, може да доведе и до тежки последствия за самите пациенти. Това е България. И в момента са взети мерки, доколкото ми е известно и Министерството на здравеопазването е взело мерки и ще се вземат вероятно нови щатни разписания, вероятно ще имаме някакво преструктуриране. Това е много просто. Ако дадат добри условия материални, естествено, че персонал ще има. Тези неща не стават само... Въпросът е и до обучение на персонала. Малко са хората като апостол Людмил Кунчев, който ходи, убеждава. Аз знам, че ти се свързваш с хора, които са зависими. В рамките на няколко изречения ще бъда много концентриран. Българският народ, българският пациент
заслужава да има условия и право на лечение и терапия. В нашата страна няма в европейски стандарти по европейско ниво заведение, в което да се прави комплексно лечение и терапиране. Особено актуален е случая за отделение за жени. Специализирано, да не говорим за специализирана болница. Ще поговорим повече за това, защото то си е просто като дискриминация някаква. Имаме зрител на телефона. Ало, добър ден. Добър ден. Слушаме ви. Искам да попитам дали знаят за корупционните схеми в Суходол. Пак с алкохолици, трябва да дадеш примерно пари, за да можеш да отиде твой приятел. Не разбрах добре въпроса. Какво? Дали знаят хората при вас, че има корупционни схеми горе в Суходол? Корупционни? Който има схеми. Да. Горе в Суходол. Къде се лекуват алкохолици и наркозависими. Сериозно ли говорите? Това е просто... Да, казвам, защото аз съм минал там. И трябва да имаш повече пари или приятели да се приемат. Не знам, ако решите да говорим по тая тема, ако искате, може да дадете на операторите ваш телефон, аз да се свържа. Това е много страшна тема. Благодаря ви за обаждането. Нали разбрахте, че за да влезе твой приятел или да се лекуваш, понеже няма места, се плаща. За така корупционна схема вече се говори, защото държавата е битикирала от проблемите. Сега искате да кажете, че жените, които са алкохолно зависими в Раднево, примерно, алкохолно зависими, сега това е според мен по-лека форма, те са с останалите, които са шизофрения, които са... В нашата болница има профил. Това означава няколко легла в общо психиатрично отделение, където са пациенти с всякакви други, примерно хронична шизофрения, умствена изостаналост, което е изключително неефективно по отношение диференцирания подход към тези хора. Другия голям проблем е, че жените, въпреки че са доста по-малко от боледуващите мъже, съотношението мъже към жени е 6 към 1. Но пък жените боледуват много по-тежко. Това е както по чисто физиологични причини. Жените сме по-емоционални. Да, и те се напиват по-бързо, изтрезняват по-бавно. Социалните роли, които се очакват от тях, се изпълняват много по-трудно, ако жената употребява алкохол. Тя трудно ще се грижи за децата, трудно би поддържала домакинството. Така чисто културалните особености предполагат стигма, предполагат много негативно отношение към такива жени и много често те стават жертва на насилие. Ако не са жертва на насилие, може съвсем и те шизофрения да получат или да... Ако бременна жена употреби алкохол, може много тежко да увреди плода. Това е така наречения фетален алкохолен синдром. Много тежки увреди, които понякога са фатални за детето. Доктор, това е ниска култура. Пушат бременни жени, пият като че ли... Не знам. Всъщност ние с вас двамата, когато водихме някакъв предварителен разговор, си говорихме на две теми да наблегнем. Едната е за превенцията и ако може дори да се обърнем към семейства, към приятели, към учители. Ако има хора, които... Няма такива като тебе, Людмиле, които да тръгнат с любов, доброволно, без нищо, да помагат и да разговарят, но все пак, ако можете да се събират, има такива центрове, ето съвсем скоро ще се открие най-после такъв център в Стара Загора. Да каже ли честито или нека го да не бързам? Да честитим. В крайна сметка, но браво на вас, пожелавам успех. Имаме зрител на телефона. Ало, добър ден! Ало, добър ден. Чуваме ви. За Суходол искам да кажа за клиниката, аз също съм минал там. Не само преди говорящия за корупционните схеми, което е вярно, но и материалната база е в отвратително състояние и там хората се държат почти като живот. Да. И човек като се осъзнае, защото има и такъв период от време, в който лечението започва да действа, започва да осъзнава нещата и жертвите, които е дал. Защото това е усилие, това е болестно състояние, това болни хора не трябва да се приема, че са наказани с нещо или ще трябва от хора в обществото. Абсолютно, да. И самата, не знам, държавата ли е апликирала, състоянието на самия павилион за алкохолици е отвратително. Да. Благодаря ви за обаждането, защото това е много болезнено. Дано като говорим повече на тази тема, да има някакъв отзвук. Много ви благодаря. Фактически това беше втория пункт, по който трябваше да разговаряме. Че може би социалното и здравното министерство трябва какво връзки ли да се търсят, нещо да се говори, да се срещате. Аз дори мисля, че... Става въпрос за нещо, което функционира като модел в
целият Европейски съюз. Става въпрос за мрежа, за система, за методика, която непрекъснато се развива и става въпрос за нещо, което искаме по определен път, начин, а то е прост, само гдето не става лесно. Нещата са прости, но пътят е сложен. В нашата страна да се изгради превенционно-информативна система по проблемите на зависимост, и то не само алкохолна, наркотична и невеществена зависимост, да се говори открито. Има законови норми в Европа, има определени закони в България. Нормите тук не са изпълнени. Има министерства, има отдели, има назначения, които трябва да функционират ефективно. Това, което искам да кажа, системният подход е този, който би бил ефективен и единствено доказан. Още нещо. Системата трябва да бъде социална и в Германия, и в други страни. Всеки, който има потребност, бива обхванат. От безработния до частно застрахования, в терапията няма разлики. Доктор Добринов при неговото посещение, за което го поканих, не можеше да различи кой е частно застрахован и кой не. Всички, които имат нужда, имат право. Това е сферата на мечтите за нас, но имаме зрител на телефона. Разбирам те, боли ме повече от теб. Ало, добър ден! Добър ден! Здравейте! Казвам се Ангел Стоянов от Пазарик, се обаждам, на 63 години съм. Слушаме ви. Въпросът ми е към доктор Добринов. Добринов. Имам проблема ми е такъв. Примерно, употребявам алкохол. Мога да не пия един месец, но като седна да пия, трябва да се напия и то много. Това е откровенно. Точно така е. Да. Но като се напия, не буйствам, нали? Не правя някои работи, но чувствам, че съм много пиян. И какво питате за помощ и за съвет, може би? Просто какъв е проблема, нали? Защо мога да не пия един месец, като седна трябва да се напия? Няма спирка. Това ме тормози. Благодарим ви за хубавото... Майка ми казваше така, сине, пий ни чашка две и спирай. Аз не мога да сапра. Милия. Благодарим ви много за хубавото обаждане. Докторе? Има една много хубава поговорка. Без едно може, с едно не може. Всъщност това характеризира това заболяване ли е също? Това е основният симптом на зависимостта. Значи основният симптом според Международната класификация на болестите, това е нарушение контрол върху приема на алкохол. Представете си автомобил с повредена спирачна система. Той може да стои в гаража 10 години и да не направи катастрофа. Но подкарали с голяма скорост по магистралата, той не може да спре. Същото е при алкохолната зависимост. И също ли трябва да потърси, да попита психиатър, примерно, има ли някакъв... Хубаво е да се консултира, но е хубаво и да проведе някакво лечение. Един алкохолно зависим не може да пие примерно всеки ден по 50 грама и да спира. Той постепенно увеличава количествата. Да. Нарушава се и ситуативния и количествения контрол. Людмил ми обясня онзи ден. Така е и в крайните фази той се загубва напълно. Да. Вижте, аз имам едно предложение. Ние сме към края на предаването. Да се оговорим. Аз сега разбирам, ти си поканил доктор или професор Рихтер? Как аз е? съм поканил доктор Рихтер. Това е председател на Синия кръст в Германия, един от основател на водещите еталонни клиники. Доктор Рихтер, аз даже мисля, че снимка негова имаме. Ако дойде той тук в София, ако най-после се видят нашите хора, ето го с него, дано той да бъде като първата лястовица, която ще направи връзката между тяхната система и схема и българската. Той с удоволствие ще дойде. В момента моята задача като Людмила е да подготвя неговото посещение. Той има смисъл тогава. Добре, не може да се видим, ако дойде той, да направим едно предаване. С най-голяма Ти ще превеждаш. С удоволствие. Между другото, преди него трябва, това непременно държа да го кажа, имахме изключителното разбиране и подкрепа на двамата хонорарни консули, доктор Чолакова и господин Хесе на България в Германия и на Германия в България. Имаше посещение на професор доктор Хайхел, един от корифеите на разработване на ресоциализационни схеми и специалист по алкохолна зависимост. Направи се симпозиум в Пловдив. Отклика от немска страна е изключително положителен, безкористен и не струва пари. Да. Доктор Рихтер с удоволствие би дошъл. Целта на неговото идване да опише методиката и моделът и да предложи вариант
за пилотен модел в най-голямата клиника, където е имал заложен такъв и в момента ситуацията наистина, ти сама чу, никак не е проста. Ами да се вижте, стигне до неприем. минути има до края на предаването. Аз предлагам следното. Някъде след месец и половина да речем, да се съберем и най-важните неща да поговорим. Ето както този господин, на който много му благодаря от Пазарджик, каза. Има някакви първи симптоми, които тревожат. Да си поговорим за това, защото хората не обръщат внимание. Ние се говорихме с доктор Добринов, как понякога дори се стига до катастрофи, до разни ексцесии, които близките гледат да потулят, особено ако с големи възможности. Да не говорим за политици и така нататък, вместо да бият камбаната и сами да тръгнат да помагат в този проблем, те гледат да потулят нещата, което според мен също е престъпление, но да завършим предаването с един кратък отказ от твое изпълнение. Просто секунди след което ще ви кажа довиждане, защото сърцето ме заболя от това колко е страшно и колко не обръщаме внимание на проблемите, които като нация могат дори да ни унищожат. Нека да чуем едно изпълнение на баритона Людмил Кунчев. Които се вълнуват от темата на днешното предаване, наистина обещавам да направим една поредица. Доктор Добринов, благодаря ви. Вие дойдохте от Раднево, станали сте сигурно в 4-5, за да гостувате, но надявам се, че бихме могли за в бъдеще да поддържаме връзка. Аз много ще се радвам, ако продължим темата, тъй като нашата инициатива включва точно и информационна част. Ние много искаме темата да бъде обсъждана по-често и най-вече да се стигне до конкретни действия, свързани с изграждането на такава система. Ще си помагаме взаимно. Благодаря ви още веднъж. Людмил, ти си в София, ти си в България, но предполагам, че както помагаш на толкова закъсали в този проблем алкохолна зависимост, ще помагаш и на мен да правим актуални предавания, с които да сме полезни, нали? С най-голямо удоволствие, Роси. Смятам, че това е едно начало на темата, тъй като много аспекти от нея те първа предстоят да бъдат дискутирани и подкрепям доктор Добринов точно в това. Трябва да бъде правено. Добре, разчитам за всеки повод, ще ми се обаждате и можем заедно да бъдем полезни. Това беше за днес. Доста по-различно, но надявам се, че се развълнувахте или се замислихте. Това е достатъчно, когато бием тревожната камбана, да можем всички да се включим в този проблем и дано по някакъв начин да бъдем полезни. Утре ви очаквам отново, наживо, в 9:15. Тогава ще си говорим за това, че музиката обединява и обогатява. Независимо различия във възрастта, в интелекта, в политическата принадлежност. Само музиката може да ни обедини. В това пък вие ще се убедите, защото големите български музиканти, народната певица Бинка Добрева ще ми гостува заедно с акордеониста Гайдара, големия музикант Александър Райчев. Очаквам ви, бъдете отново с мен, както всеки делничен ден. Аз съм Роси Русева и повярвайте, обичам ви. Бъдете с мен всеки ден. Интересните теми не са проблем. С усмивка ще стопля вашия ден. Очаквам ви всеки делничен
делничен ден. Бъдете с мен всеки ден, интересните теми не са проблем. С усмивка ще стопля вашия ден, очаквам ви всеки делничен ден.